Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Catcher of the Night и с мене... Ламбо Гелен. И искам да кажа, че организираме ли първо турнира? Чакай, това ако е за билярда, аз ще направя клипчета. Майната ти, бе, няма. Аз го измислих. Абе, ти си го измисли, няма значение. Бе, първо този клип ще играем само ние, както виждате картинката. Отделно той ще организира турнир за билярд. Ще има ли награди? Ще има награди, разбира се. Ще има награди. Няма да им правиш дизайн. Ще им прави дизайн, да. Не, няма да им правиш. Ще си направят сами помяри, защото само му копират. Няма значение. И... Значи, турнира ще е за билярд. Но първо ще направим клип как играем аз с него и го бия. Добре, и сабскрайбвайте Lambo Gear Online в YouTube и давайте минуси на 2 за 9 часа. Чао!